Добре дошли. Днешното видео ще обсъждаме Red Flag при момичетата. Брат ми е на 12, но все пак ще видим той какво мисли, като първо от гледна точка на една момче, а и съответно на по-малък от мен. И ще обсъдим за нас какво, нали, аз сега му обясних какво означава точно Red Flag и ще видим дали той има също мнение като мен за Red Flag-овете, които вие сте дали като предложение. Понеже близо преди около месец бях пуснала в Instagram Story да ми кажат момчетата какви са първоначалните Red Flag-ове, които виждат при мен. Запознах се с брат ми. Исто се казвам. Добре. Мен предполагам, че вече ме познавате, така че да започнем с Red Flag-овете. Така, първият Red Flag, който сте дали, е, че, нали, когато едно момиче пуши, това е доста голям Red Flag. Ти какво мислиш? Да. Ама обоснови се защо. Мисъл, били излизал с момиче, което пуши? Били ти било приятно да те целувам? Е, не. Ми, да. И на мен не ми, мисъл като момиче, на мен не ми би било приятно момче, което пуши да ме целува. Съответно и момиче, което пуши да ме целува. Така че, да, и според мен това също е Red Flag. Някъде тук, ако успея да ги групирам самите Red Flag-ове, ще ги сложа. Имаме 50 Red Flag-а общо под сторито, така че мисля да разделя това видео на две части. Първата част ще е с брат ми, втората част, ако искате, може да напишете с Google да я направя. Това не е първият Red Flag. Мисля, че това е... Престани. Мисля, че това е някъде по средата. Смисъл, това е зависимо спрямо човека. Ако ти пушиш, няма да имаш проблем, нали, човек, който пуши да те целува, но ако ти не пушиш като нас, ще е гнусно човек да те целува, който пуши. Според други хора е Red Flag да работи като баланаджийка. На мен са ми предлагали да работя като баланаджийка, така че явно за този човек ще... Баланаджийка, нали? В дискотеката, да, балони, да. В дискотеката да продаваш балони на хората, нали? Да работиш да, като дискотека. Да, точно за това. Мислях, че... Ти не мога да кажеш, защото не си ходи на дискотека, но все пак би ли било Red Flag, ако гаджето ти е баланаджийка? Или момичето, с което се запознаеш, е баланаджийка? Аз лично познавам момичета, които са баланаджийки и нямам абсолютно нищо против тях, така че за мен това не е Red Flag. Ти не можеш да дадеш. Не знам. Ти няма как да кажеш нещо, защото не познаваш такива, нали? Да, да. Така. Предполагам. Red Flag, че се облича с едно и също прекалено често. Тоест, примерно някоя момиче от класа, ако си харесваш, или два една от класа, някоя момиче, ако си харесваш, ако всеки ден ходиш с едни и същи дрехи. Да. Ще бъде ли гнусно? Не. Защо? Може да ги пере? Да, всеки ден да ги пере. Ами хората могат да си имат, по принцип, пералня има нещо, което се нарича и слушане. Да, но няма как. Малко слушане. Трудно всеки ден да пере едни и същи дрехи. Това е... Защото аз никога не ходя с едни и същи дрехи два дена подред. Много рядко. И това е само ако наистина харесвам дрехата, но наистина не мога да ходя с две дрехи, нали, поредни дни, примерно само 3-4 дни да ходя с едни и същи дрехи, никакъв шанс. Трябва това да... Не, мен не ми пречи. Това ще се случи, ако ме изгонят от нас и просто не мога да взема повече дрехи от два чифта, примерно, но наистина няма шанс да ходя с едни и същи дрехи, примерно два дни подред. Така че за мен това е Red Flag, значи, че нямаш дрехи и че... Другия вариант е да си купуваш една и съща тениска. И да, просто да менкаш една и съща тениска. Като по детските филмчета. Да, смисъл да имаш като Финиас и Ферб една и съща тениска 7-8 пъти. И да имаш за всеки ден нова една и съща тениска. Това е отвратително пътно. Така, да се държи с теб като неравен. Тоест, какво ще рече това? Да имаш приятелка или... Нали, гадже или момиче, което нали, да е приятел с теб, обаче да си мисли, че ти си по... Да. И да те третира като роб. Айде, не точно като роб, но като по-ниш от теб. Не. Не. А може би аз съм тази, която третира хората по този начин, но аз това не би го търпяла, така че се опитвам да не го правя. Но понякога се случва. Така че... Да не кажем, че не го правя. И че не обичам да не го правя. Така да няма обща култура. Това е Red Flag. То ти нямаш общо такова. Ага. Така че за него това не е Red Flag. За мен е Red Flag. Аз мога да говоря на много теми. Наистина, мога да говоря на много теми. Да, мога да говоря на много теми. И ако не мога да поддържаш разговор с мен на много теми, директно не стават нещата. Така че да, за мен е важна обща култура. Не чак толкова да знае от всичко, но по-важните неща да ги знае. Примерно. Red Flag. Селско държание. То ти се държиш като селянин, така че не мисля, че приятелката ти е много проблем. За мен е абсолютно гнусно.
Запознавала съм се с хора от... Няма да коментирам откъде. За мен е абсолютно селско и гнусно някой момче да се държи като селянин. Така че да, ред флаг е. Ами, момиче да се държи като селянка. При момче е по-добре, но при момиче... Така, слушай сега, защото това е дълго. Бързо скача в леглото, след като се изкара на жертва. Това явно е модерно, за да ги съжалиш. Така, обяснявам какво значи това. Примерно, имаш приятелка, тя прави нещо, не заверява ти или не знам не аз какво се е случило, но просто се прави на жертва, нали, и смята, че тя не е виновна, че нали, това се е случило по стечение на обстоятелствата, алкохол и такива неща. И просто се става така, че я съжаляваш, да кажем. Нали, тя се разревава, почва да се... Няма да споменавам имена. Тига! Е, това ще го изрежеш. Е, да, като говориш по-бързо и не мога да го изрежа. И ще изрежа и думите, които си казва преди това. Да, имам прави, че ако едно момиче се прави на разстроена пред вас, е така, изведнъж просто от нищо почне да реве, не мисля, че трябва да ви вярвате. Поне аз и никога не бих се разревала, е така, нали, пред някой, само за да ме съжали. Ако рева, ще се рева сама със себе си. И тогава наистина ще рева, защото ще рева, а не защото иска да ме съжали някой. Така че да, никога не се доверяй на момиче, че реве, когато реве пред теб. Не знам как да го обясня. Но и аз мога да манипулирам със сълзите си, съм го правила. И знам, че не е окей, но просто като го можеш, го можеш. И просто момичета са неискрени същества. Така че ние вярвайте, когато рева. Не вярвайте на момичетата, ако рева. Особено пред вас и особено така от нищо. Ами на мен е да пукаме и затова. В смисъл не искам без цялото време да реве и... Окей, веднъж да се разревеш, но за всеки скандал да ревеш и за това те съжаляват, просто е тъп. Така. Жестко мисля. Да има кариеси, видимо лоша хигиена, лоши манери, лошо възпитание. Тия дето посмръдват. Не знам какво ще рече това, но всичко е изборено за мен е ред флаг. Ако си момиче да. И не се поддържаш, значи си ушар. Ще се казва момиче да има кариеси, там да мирише, тия неща... Отвратително гнусно. Да, и аз така мисля. А по принцип, ако е момиче, какво мислиш? Същото, пак е гнусно смисъл. Би ли ти било предно да прегръщаш някой, който мирише ужасно, има кариеси, лоша устна хигиена и просто е отвратителен? Не. Искаш да прегръщаш нещо чистичко, мекичко. Аз не съм утешна, ли? Не. Добре. Така. Много търси validation или внимание. Аз и за това нещо мога много да говоря. Ако търси валидация от момчета и търси постоянно внимание, смисъл валидация. Просто валидация значи да търсиш внимание от много... От много момчета, да качваш постоянно снимки, за да знаеш, че ще получиш вниманието от тия момчета и да не можеш без това внимание. Това означава. Да. Разбираш? Да, просто го чух и за това. Или трябва да си някъде навънка и постоянно да се буташ при момчета да си пикне гърл. В смисъл, просто винаги да търсиш вниманието от момчетата и да ти е тъпо, ако не получаваш внимание от момчета и само това да ти оправя деня, нали, ако някой момче просто ти обръща внимание. Мен лично ми става досадно. В смисъл, не мога да кажа, че не ми обръща внимание, обръщат ми внимание. Не съжалявам за това, но наистина в момента, в който ми стане досадно, просто спирам да си пиша с въпросните хора, наистина не мога да си отделям от собствената енергия, да карам някой друг да се чувства, нали, добре, въпреки че не сме си приятели, както е. Просто наистина обръщам внимание само на хората, които са ми приятели и на мен лично не ми харесва да си пиша в социалните мрежи, предпочитам живия контакт, пред това просто да си пращам на съобщения, за мен това е малумно, но за различни хора е различно, нали, разбирам ако е от разстояние, разбирам, нали, ако няма как да се виждате, но ако има как да се виждате, предпочитам, нали, просто да не си пишем, а да се виждаме на живо, но да. За тебе ред флаг е, нали, ако момичето търси прекалено много внимание и одобрение от другите хора, момчета или момичета. Ако прекалено много се влияе от мнението на другите хора. Еми, не. Не е ред флаг. За мен това е жалко, така че си е ред флаг. Не знам. Защото ако, нали, търсиш одобрението на другите хора, значи, че... Защото и аз мисля, че така търси одобрението от другите хора. Е, да, но това значи, че нямаш самочувствие. А както знаете, аз имам страшно много самочувствие, нали, някой да не си помисли нещо. Аз имам много самочувствие и не търся вниманието на другите хора. Получавам си собственото внимание и да. Ред флаг ли е, ако е много ревнива? Ами, ако е ревнива, значи много те харесва. Но, на мен това не ми е. Да. Сега да обясня аз като по-голяма, като по-голяма сестра и като човек, който вече е преминал през няколко връзки. Ако един човек те ревнува, значи е несигурен. Лично аз никога не съм ревнувала приятелите си, защото знам, че ако те искат да са с мен, няма да виждат нито едно друго момиче. Но ако те се занимават с някое друго момиче или те избират да са с някое друго момиче, значи не са харесвали мен. Така че никога не съм ревнувала.
И според мен не е ред флаг, ако мен ме ревнува страшно много, което значи, че момчето е несигурно и че ми няма доверие. Това е ред флаг, нали, че не трябва да съм с този човек. Но аз никога не съм ревнувала, така че било ми е гадно, че ще изберат някой друг пред мен, но поне съм знала, че на мен не ми пука вече чак толкова. Дали е ред флаг да качва в тик? Ако качва прекалено често и са някакви такива видеа, тип, които се да показват нещо на някого и да се опитва да придава послание чрез видеята си, което е негативно и може да нарани някой. Да, това е ред флаг, това е тъпо. Но ако просто си качва тялото или качва някакви глупости, които са трендове, и цоки, okay, ще ги го правим. На мен не ми пречи. Да, си, да. Най-добре ще е алкоголния бичагата с очилата и с мократа коса. Не, маза коса. Мокра коса или да... Ако момиче гледа лошо, това е ред флаг е според тебе. Ако гледа лошо. Погледа, е това. Да. Ако те гледа лошо. Ами, ако ме гледа лошо, не. Но, да. Еми се, да. Смисъл, има някои хора, които всички са им криви, така че... Ралица се казва. Ма аз не гледам лошо. Ма всичко ти е криво. Де, аз ще почита следващото. Да, ето тук сме. Да. Липса хигиена, това го говорихме. Ето да, ред флаг си. Да, това. Кривогледство. Тоест да е следно като кибритя. И ти знаеш кой е кибритя? Не. Ма, няма как, кривогледството не е нещо, което мога да... Мисля, може да го оправиш, но ако не си едното ти око гледа на там и гледа в лицо, а другото гледа напред в камерата, мисля, ти не си виновен, ти така си роден, не мисля, че това е ред флаг. Да, и това не е нещо, което сам избираш да се случи. Лошо възпитание, липсва такова. Липсва възпитание, bad bitch, kinda stuff. Не, че. В смисъл, проблем е, ама не че не е хубаво. Според мен си е ред флаг да има лошо възпитание, защото това е, ако, нали, примерно жената ти е с лошо възпитание, съответно и децата ти някой ден ще са лошо възпитание, не е окей. Okay. Да, давай следващо. Престрастена към социалните мрежи. Да. Ами, това е и проблем, и не толкова голям, тъй че е нещо средно. Не, в смисъл, не е нито много кълва, нито... Ами, зависи. Познавам хора, които висят средно на ден 7-8 часа в социалните мрежи. Наистина това не има работа. Не работят нещо в социалните мрежи, нито качват видеа някъде, нито продават нещо онлайн. Те просто са там, защото искат да виждат какво се случва с живота на другите хора. Пред мен това не е окей. Окей е, ако имаш работа и ако работиш в социалните мрежи и трябва да продаваш някакви неща и трябва да се свързваш с хора, тогава е окей да висиш, но чак да си престрастен, то си е ред флаг. Защото наистина този човек, ако е престрастен към социалните мрежи, той няма ти обръща внимание и нон-стоп си на телефона. Така че да, това е ред флаг. Да раздиствам, нали? Да. Използва супер много грим. Ами... Аз лично не ползвам почти грим. Отскоро почнах да... Дали ти е окей, прямо момичето да носи много грим или ти е сета? Зависи ако е отива и ако не е прекалено, е добре. Да, и... Да, не. Ами, по принцип, според мен не е окей да носи прекалено много грим. И дори вкъщи да стои с грим, това е ред флаг. Това значи, че е несигурна или че просто е грозна. Когато има много момичета приятели. Да, когато има твърде много момчета, които са и приятели. И твърде, че са и най-добри приятели. Съдейки по себе си, ще го кажа така. От много малка, поне в средите, в които съм била приятел в тениса, така се случва, че съм била винаги само с момчета. И после постепенно в училище съм общувала почти само с момчета. После в новото училище пак, главно, нали, повече... Даже не, в новото училище не съм общувала с толкова момчета, но... Като цяло ми е по-лесно да общувам с момчета и затова имам и брат, нали. И примерно компанията, която има отплъв са само момчета. Нали, аз пак ги смятам за приятели, но не мога да кажа, че са ми най-близките приятели. Най-близките си приятели са ми момичета, мисля, две момичета, но не мога да кажа, че имам много близки приятели момчета. Така че да, за мен е ред флаг, ако твърди, че има много момчета, които са много близки приятели, примерно. Е, за мен, може би. Но всъщност, нещо средно е между двете. Да. И ти ми е... И е ред флаг, и не е ред флаг, да. Защото зависи. Да. Момичетата са главно с... биха били с момче, което харесват наистина. А другите са просто за да им дават внимание, не знам. Когато пие всеки уикенд по дискотеките. Ми да, ред флаг си. Ще бъде всеки кикен, няма... И ще спи. Това е ред флаг според мен, защото това значи, че си дава всичките пари за алкохол и за пиене. И че просто е малко. Да, и също. Когато няма ясни цели за бъдещето. Big ред флаг. Това значи, че просто чака някой шугар да даде да оправи живота, което е много тъжно. Или разчита на парите на техниката. Ами, за мен това не е ред флаг.
Как ще не е ред факето? Ми... Това е ужасно тъпо, това значи все едно да не знае какво иска да прави с живота си. Се някой ден... Не, това е ред факт. Забрави това, че не е ред факт. Ау! Да лафи само за себе си много голямо е. Его. Ами да е самовлюбена и да не е пука за тебе, само за себе си. Само имаш няколко гъшки. Еми, това е малко тъпичко, само за себе си говори. Просто момичето да си говори с теб и ти не кажеш нещо, тя въобще да ни пука ти какво си казва и да продължи да говори за себе си. То... И така и... Ако е така, не. Принцип, това бак е страшно тъпо и много гърна. Не! Но по принцип с други хора, ако говори, да говори само за себе си, това пак е тъп. Да. Еми, ред факт си. Строги родители, еми, не е ред факт, защото реално това е окей, реално на родителите им, на родителите ти им показват. Това е много тъпо. Не е тъпо. Тъпо е. Как ще не... Христо, нямаш реално представа все още за нещата според мен. И за мен си е окей да имаш строги родители. Това значи, че на родителите ти им пука за тях, за теб. Да имаш някакви родители, да им пука къде си постоянно и да зарязват, да си правиш каквото искаш. Добре, така. Това не е ред. Да не отговаря като и пишеш и да дава знаци и после нищо да не става. Това е ред факт. Но по принцип, ако много... Аз много мразя... Ти знаеш, че те прекъсвам, но много мразя по принцип нещо, като пише на някой. И ми отговаря в следващата седмица чак да ми отговори. Това значи, че на човека не му показа, аз честно казвам. Ма по принцип да не пише, по принцип да не такова да не е. Да, не имам първи, че ако едно момиче... Не никой. Да, не имам първи, че ако едно момиче не ви си е в продължението прямо на часове, дни, значи, че наистина не е пука за вас и просто ви използва за внимание. Поне е нали при мен така. И наистина, стойте по-надалеч от такива момичета. Защото не им пука за вас. И сам си губите времето. Като се мисли за нещо повече от другите. Пак е ред факт, защото реално всички сме равни. Значи един има повече пари или някакви други неща не означава, че е повече от другите. И дай ми последния въпрос, защото... Аз искам да изборам. Мустак. Да имам мустак. Това е ред факт. Не, стига, не го казвай това. Не, гадно е, не дей. Ами да, това е страшно тъпо. Момиче да има мустак. Но говорим за черен такъв гъс мустак, който да се вижда от километри, а не мъхче, дето го няма почти и се вижда само на определена светлина. Бига нига ред флаг. Ох, ами това бяха... И също така бих казал, че може мишто да е дървести. О, стига. Ред флаг е. Просто му махайте. Бига нига ред флаг. Ами, край на видеото, Бамби заспа. Край на видеото с ред флаговете. Ако ви е харесало, можете да харесате, да коментирате дали искате втора част. Така че това бяхме аз и брат ми. И ви благодарим, че гледахте видеото. До следващото видео. Пак искам това. Бамби ви казва чао. И за палката ми.